Народните представители приеха на първо четене промени в закона за горивата. Според новите текстове отпада задължението за капитал, банкови гаранции и минимално количество на склад от Асоциацията на българските търговци, производители, превозвачи и вносители на горива приветстват приетите промени. Действащия закон, който не е влязъл в сила поради това, че наредбата не се прилага, имаше доста ограничителен характер, т.е. високи изисквания за капитал, високи изисквания за банкови гаранции, които бяха редуцирани спрямо капитала и спрямо оборотите на фирмата. И така дава възможност на по-малките фирми, които са участници на пазара, да имат възможност също да се регистрират. От БСП бяха критични към правителството, тъй като закона за горивата бе обнародван в Държавен вестник още през 2018 година, но и до днес не е влязал в сила. Валери Симонов от Обединените патриоти предложи минимален срок за гласуване на закона за горивата между първо и второ четене в рамките на 3 дни, тъй като на 26 януари изтича срока за влизане в сила на старите текстове на закона. Предложението бе прието от народните представители. 2018 година, 27 юли, ние задължихме правителството до края на годината да обнародва наредба за приложение на закона. Какъв е резултата? Нула! Този законопроект, господин Гечев, беше лобистки в първия му вариант. Абсолютно лобистки. Той обслужваше интересите на няколко големи петролни фирми, известни на цяла България. Когато той беше внесен, имаше остра реакция от целият бранш. От ГЕРБ заявиха, че поправките се правят по искане именно на бранша. Почти всички искания на различните браншови организации са прети в момент и затова правим този ЗИД. Размерът на капитал ще се определя спрямо размера на бизнеса.